2 дни след предаването Час пик по телевизия Телекабел, посветено на рибарниците край септември, ловци и рибари от дружинката в общинския център се срещнаха с наемателят на рибарниците Марин Рачев. Целта на визитата им край дигата на река Марица беше да получат повече информация относно сагата с рибарниците, както и причините, поради които все още не са пуснати в експлоатация. Пред присъстващите свои съграждани Рачев показа в хронологичен ред цялата документация от времето на подписване на договора за наем до събитията преди Нова година, когато кметът Петър Бошев окончателно бе осъден да предостави общинския канал на наемателя за завиряване на басейните. Ловци и рибари получиха информация от първо лице и се запознаха с последващите предприемачески намерения на наемателя. Повечето от тях не скриха разочарованието си от действията на кмета Бошев, който видно от показаните официално документи през последните 2 години, откакто е на власт, е използвал всяка възможност да стопира процеса на пускане в експлоатация на 5 наети басейна и останалите 3 за общо свободен достъп. Господин Бошев, погледни не в очите. Не ни пречи на нас за спортния риболов. Ти си единствения фактор, който ние одим и обикаляме водемите по другите села. Благодаря много.